Добро утро! Добро утро. Кой искаш да разказвам? Че до малко щехме да се успиме да си пропуснем полета. Чудесно ме възпари. Чичо изключила алармата и се обърна на другата страна. Но? И после що? Леречка, ставай, ставай! Защо? За какво да става? Да, въпрос. Най-хубавото. Защото ни чака самолет. Съвсем ще има 300 човека опашка. Здраво сега! Добре дошли в Будапеща. И аз искам. Питаме се да си намерим метростанцията. Вечна станция. Задача номер 1 свършена. Купихме сувенири, магнити и картичка. Вече може да ходим да пием бири. За Марта винаги купувам Ключодържател. брелок. Давай, кажи пак някакви измислени думи. Ключодържател! Брелок! Брелок. Улфмус. Улфмус. Да. Украинском, просто они не очень хорошо работают. Мои. Хорошо. Итальянски кафе. Добре. Център на смъртта. Пенело. За който не му се ходи пеша, ей тук, на влакчето. Там е Виенското колело. Ето тук някъде. Оп. Тук има едно коте. Его е тук котето. Да. През лятото. Избухнахме се най-накрая от тълпата с хора. Това беше Националната галерия. Нормално има 500 000 човека. Да, но що здесь летом творится? Слънце, къде ме водиш? В тъмницата. Ама тук да не раздават банички, какво става? Погледните на паметник. Ресторанта на Джейми Оливър. А той дали е тук? Джейми! Джейми! Чичо! А ние с тебе ще направим пълната противоположност днеска и утре ще сме сред 3000 човека туристи, а след това двамата с караваната на реката. Работим на контраста. Ще е точно контраст, да. Нет детей. Сега ще снимаме епизод от поредицата Low Cost пътувания, Да. а после ще снимаме епизод просто с караваната. Без деца. А след Велик ден ще снимаме епизод, евентуално ако времето позволява, с мотора, вече класика както трябва. Как? Да. Чакаме. Централните Родопи от Асеновград надолу към Смолян. Да, но ако... С мотора и с палатката, да. Дано времето да позволява, защото иначе ще трябва да спиме на студа. Ти няма ли да ходиш ти да се снимаш там? И по повод следващите епизоди, който не се е абонирал за канала, може да го направи. Да не изпусне. Запад в Италия не можа да яде самолет. Будапеща. Кажи къде сме се? Под Дунава. Там отгоре е Дунав. Реката. И там реката Дунав.
Тя кажи къде е най-дълбокото метро. И надясно. Тук на 3 водки как ще го вземем това? Мы спать на полу будем? А? Спать на полу? Да. Так. Момиче. Когато нищо не разбираш, ползваш Google преводач. Да. Както винаги, местния ресторант не туристическо място. Не знам дали се вижда, но часовника върви наобратно. Централните хали в Букурещ, тя го кажа, в Будапеща. Не знам, защо ми се върти в главата цял ден Букурещ, Румъния. И там ще стигнем. Только туда ночью проезд на канал сегодня. И оп, една двулевка. Доста е голямото. Това е готино, че е като търговски център. Центральный хали в Софии, только Да. 5 пятиповочек. Само, че е по-голямо, ама и интересно, че е доста по-скъпо от останалите места в града. The bottom of the ocean, where the time is frozen, where all the universe is open. Love isn't random, we are chosen, and we could wear the same crown. Keep slowing your heart down. We are the gods now. I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Ням. Не съм снимал предния път, пак ще да снимам, пак ще да ям. Да, долу е вкусно. И пекат на момента. Поръчва си и пекат на момента. И чакаш да те извикат. Приехали. Да. Много яко направено. Виж такива обществени барбекюта. Идваш и на брега си палиш барбекю. Причем, да, центр города. Ето като до ресторанта. За първи път между другото виждам розмарин да цъфти. Отиваме да търсиме обувките на... Какво беше обувките на Дунава? Не знаю, я не почитала. Как така? Що не си чела? Потому что я перед тем, как ехать в Будапешт, я была на работе. Ама то затова канала се казва Busy Rider, защото сме busy. К сожалению, не сме безработни блогъри. Подожди, мы на работе были до 11 часов ночи. Да. Вечера, окей. Да. До 11. Домой мы пришли в 11:30. Точно така. Лерочка легла во сколько в час ночи. За малко да си пропуснем полета, защото Чичо си изключи алармата.
И добре, че Леля се събудила. Разкажи за впечатлението от останалите места, където сме ходили. Който не е гледал останалите клипове, ето тук някъде трябва да излезнат останалите клипове. Моето любима Италия. Италия, да. Да. Атмосфера, храна, хора. Да, и на мен ми харесва и повечето. колко мирише вкусно на... Моцарела. Моцарела, кафе, Да, дървета. Да, там кафето до сега, на където и да сме пили кафе, е било мега вкусно, докато тук има несполучливи попадения. А ние скоро трябва да качим епизода от Катания. Вече направен? Не е направен, ама тук тия дни трябва да го направим, да качим епизода от Катания, така че който не се е абонирал за канала да се абонира, за да не изпусне епизода от Катания. Понятно? Благодаря. У нас просто популярны эти наливки. Называется наливка. И изведнъж попадаш в съвсем друга атмосфера. Атмосфера праздника. Да. Праздник каждый день. Сегодня понедельник, а тут полная... Ай, Барбар! Изморена, да. Малко се изморена. Крачки вече. 30 500, да. Обычно 20 000, а сега 30 000. Да. Идваме вкъщи да почиваме. Утре пак. Каквото не сме успяли да видим, днес ще го видим утре. 5-2. 10 часа вече, добър ден. За мен добро утро. Я еще сплю. Тебе добро утро, за мен добър ден. Добре. Идем да пиеме кафе. С вкусными булочками. И да ядеме... С булочками? Да. После скоро питки. Да, круасани. Круасаны. Да, тесто. Да. Все пак познаха, че ще вали, а? Да. Я не зря носила зонтик. Задъжка пръст. Популярното Ню Йорк кафе в Будапеща и хората чакат на опашка, за да влязат. Добре. Почти уже покушаем. Okay. Hello. Малко съм изморен кафе. Да хапнем по една микичка и да се прибираме. А ты уже хочешь домой? Да. Времето е гадно, вали дъжд и да, утре е с караваната. 3-4 дена и да се починем, да не правим нищо. После Велик ден, а след това вече, ако е хубаво времето, с мотора. И с палатката най-накрая. Обещаваш? Надявам се да е хубаво времето, да. Така че, който не се е абонирал за канала, сега е момента, защото ще изпусне. Ето тук долу някъде ще има бутонче. Много приличат на мекиците, де бяха в Нови Сад, ама в Нови Сад бяха още по-големи от тия мекиците. Коя покажи? Мекици с заквасена сметана и кашкавал. А у нас гедем с сирене и сладко. Малка препратка към следващия епизод. Дай, възмущай се,
Възмущай се. Какво да гледам? Сложили са хората тук. Ели тия двамата. Тук някаква томничка. Нормално ли е две жени там да държат цялата тераса тук? Това е експлоатация на женски труд. Решил. Окей. Ей, твоите любими врати. Сега, примерно. Мужчини злятся. Да. За какво се ядосва? За какво се ядосва този там? Светло. Каждый брелев имеет свое название. Давай, кажи сега. Ма какво значи не искам сега? Аз не разбирам. Какво не разбираш? Обясни на невежите. Невежда? Да, на невежите. Окей, такое просто. Это архитектура, это красиво. И? Это целая наука, которой люди учатся строить. Сега, примерно там горе. И каждый элемент имеет название. Посмотри, это, скорее всего, Бахус. Бахус? Да, потому что видишь, у него на голове венок из винограда, пшеница и виноградные листья. Скорее всего, это бог виноделия в римской или греческой мифологии. И это все нужно знать. И когда ты это все знаешь, естественно, Мифология? Да, Митология, ты като трактор. Мифология. И ты смотришь на это... Чакай. Кажи буква Т. Т. Митология. Мифология. И когда ты знаешь все эти элементы, ты совершенно по-другому смотришь на архитектуру. Чакай, повтори се. Кирилл и Мефодий. Все, точка. Мифология. Логия. Сега, примерно обясни. Защо? Защо просто не могат да направят... Какво? Рога. Значи жена му е сложила рога. Сигурно жена му е сложила рога, да не се... Да. У него голова, а ноги у него козла. Къде отиваме? На втората по старост железница. Най-старите железници в света. 890 и някоя година. Лондонското е първо, да. Тук е интересно, че е само на един етаж под земята. Очень грустно. Не расстраивайся. Все будет хорошо. Галич Дракула? Да, его жалко. Он какой-то, ну правда, он включишь, он сейчас заплачет. Вчера обиколихме всичко, което не заобикаляме, днеска няма какво да правим цял ден. Следващия епизод трябва да бъде от Гърция, когато ходихме на Тасос, не това лято, да мина предишното. Сигурно се шегуваш. Това да ти ги правиш в началото. Но това е как хом видео повече. Гледам на... Аз правила тези клипове така на шега, То там тръгна всичко, но нали, че да, на всяко едно пътуване да ти беше снимаше с телефона и аз ти казах така и така пътуваме, дай да направим YouTube канал. И ти сейчас достаеш най-старите. Най-старите видеа, да, най-старите. Наистина, на така, хубаво видео. Да, който не се е абонирал за канала, да се абонира, защото те първа ще трябва да качваме някакви клипове. Да, и показваме наши истории, которые, может быть, не совпадают с гледна точка на обикновените туристи, на класическите туристи, да, точно така, абсолютно. И друго трябва да кажем е да лайквате видеята, за да могат да се показват на повече хора. Чуть-чуть! Погледни как е неправильно. Представь, сколько лет, и оно все... Да. Все рисунки видно, мама. Ей, тук входа за метрото. И все, видишь, все сделано в одинаковом стиле. Можно было вчера просто Носим подарък на детето.
приключи нашата разходка в Будапеща. Бираме се към София и Будапешт почваме да оправяме багажа за каравана. Да, за караваната утре и така до Великден. На Великден ядене пиене и на другия ден, ако е хубаво времето, мотора. Така че, късмет. който е гледал, който какво беше? Секунда. Да се абонирате за канала, да гледате видеото от катания. Надяваме се да излезне скоро. И това е от нас. До следващия път. Чакай малко. А за до Будапешт какво ще кажеш? За Будапеща? Будапешт у меня это храна и сега... още един път не, храна. Не, само Будапеща, на всяка ядене кафе, ядене кафе. Но и много град, красива архитектура. И 40 км за 2 дни. Да, точно. Това е. Но в принцип това е наш лимит или не? Да. 40 км. Точно така. И така, това е от нас. До следващия път. Чао.